Какво е геотермия? Геотермалните помпи използват температурата на Земята за климатизация на сгради. Те са на дълбочина от 130 метра в Земята, която поддържа постоянна температура през цялата година и не се влияе от сезоните. През зимата термопомпата използва топлината, извлечена от Земята. През лятото топлината от сградата се пренася обратно в Земята, осигурявайки охлаждане. Геотермалната енергия е възобновяем ресурс, тъй като земната топлина се възпроизвежда непрекъснато. Системата има ниски емисии на въглероден диоксид, което я прави екологично чиста. Геотермията е една от трите зелени енергии, признати от Евросъюза. ЕС започна прилагането на данъчни и финансови облекчения за ползвателите на геотермална енергия. Голяма част от системата е под земята, защитена от атмосферни влияния и има дълъг живот. Геотермалните помпи могат да се използват и за осигуряване на топла вода. Спестяват до 75% от разходите.